Доктор Айден Джениев преглежда възрастната жена два пъти. Последният му контакт с нея е бил на 4 май, когато й предписва лечение. На 10 май обаче тя се влошава и директно постъпва в Русенската болница. Там дава положителна проба за COVID-19. От РЗИ в Русе обясниха, че според заповедта контактните лица на болните се поставят под карантина от датата на последният им контакт с тях. Следователно, карантината на лекарят започнала да тече от 4 май, а през това време той е преглеждал пациенти. Вчера изтича 14-дневната карантина и днес докторът отново е на работа. Той обаче отказа коментар по темата. Голяма част от хората в Глоджево се лекуват при него. Те казват, че не се притесняват, дори посещават местният пазар. Пазарувах, пътувам за вилата си. Ще се отбивам магазина, имам маска също. Общината отговаря за тия работи. На нас, като е позволено, идваме. Като не е, седим си вкъщи. Все пак в Глоджево се предприемат нужните мерки и се следи за спазването им. Да, имаме готовност за всякакви мерки, каквото, нали, кажат, че направим. Аз не мисля, че ще се разрасне. В случай, че заразата се разпространи, местната управа е готова да наложи пълна блокада на града.